Законите в наши ни са много подобаващи. Да живееш в България как е? Изтъщаваш ли пари, как да изкарваш, да преебаваш ли? По закона ли да живееш? Тревица да продаваш ли? Няма как да се справиш, освен по незаконен начин. Ако не успееш да скочиш над закона, значи трябва да преглътнеш факта, че си чист боклук и ще уважават само боклуците и никой друг. Куките се клонат в закона да те хванат, но единствената им цел е паричките да грабнат. Политиците се къпят в пари, докато ти ровеш в войната си и държиш в контейнерите подслона и храната си. Изобщо като цялата система не струва. Пълне е с някакви педали, които царуват. Нашите лекари дори не лекуват, а учителите, учениците не псуват град България. Дом на 4 вида раси: българи, турци, цигани и власи. Добре де, може би за властите излъгах, но не се сетих тука какво да изримувам. И знам, че може би някъде там има надежда за нашия град голям България. България. И знам, че може би някъде там има надежда за нашия град голям България. България. Никога не подценявай твърде много врага си, а вземи микрофона и дай най-доброто от стила си. Направи му един бърз психологичен анализ, после ще се чуди пикня ли да пие вода ли. Четох в вестника, че в парламента се настрали. А как Бойко лапа хуй в интернет видя ли? На мен ми писна, а на вас не ви ли писна от тия педали? И какво от това, че маймуни ни управляват? И какво от това, че като ни джоват гащите ни свалят? И какво от това, че всички в нашите устички пикаят? Боли ги хуя за хората и хората го знаят. А аз пиша ли? Не знам народа диша ли? А ти ми се оплакваш, че си стъпил в киша ли? Намъкли си се и сега ще настинеш. Върви в болница, да не вземеш да загинеш. България ми харесва, управлението е супер. Моквей да не ти забия в главата буфер. Не ме интересува, че си скапан табак. На мен не ми се живее в гроба с единия крак. Народа вдигна бунт, но правителството не падна. Явно и за бъдеще държавата ще си е гадна. България, знам, някъде там. И знам, че може би някъде там има надежда за нашия град голям България. България, някъде там.